Здравейте и добре дошли в групата по изучаване на ZBrush. През следващите 4 седмици ще вървим заедно през най-важните аспекти на този уникален инструмент за моделиране. Обучението е предназначено за начинаещи и средно напреднали. Учебната програма е методична и с ясна цел. Преди всичко да научите най-съществените инструменти в програмата и методи за работа или така наречената есенция на ZBrush. Освен добре демонстрираните дигитални техники, в същината на обучението залягат фундаменталните арт принципи. Ще преминете през класически упражнения, като всички задачи са проектно ориентирани и разработени с цел да тренират окото ви. Обучението набляга на практиката, а да следвате стъпките на инструктора, показани във видеоуроците, никога не е било по-лесно. Всеки урок е съпътстван от примерен проект за сваляне, инструкции, чертежи и разяснителни илюстрации, специално създадени, за да следвате урока с лекота. Награждаваме положените усилия по домашните задачи с подробни видеоотговори и градивна критика. Да видиш собствения си проект, коригиран от професионалист, е безценен учебен инструмент. По време на обучението предстои да засегнем и изучим много теми, затова запретнете ръкави и нека се потопим в света на дигиталната скулптура.